Престани да правиш това с твоята публика. Не дай просто да разказваш историята си. Накарай хората да я видят, да я усетят и да я преживеят заедно с теб. Не казвай просто бях притеснен. Това е скучно и хората лесно ще го забравят. Кажи го така, че хората да го усетят, да го почувстват. Стоях зад завесата на сцената. Дланите ми бяха мокри, сърцето ми биеше като лудо и един глас в главата ми шептеше: бягай! Какво по дяволите правиш тук? Защо си го причиняваш, човеко? Виждаш ли разликата? Първото е репортаж, а второто е кино. Не разказвай какво се е случило, а ги заведи там. Покажи им как изглежда, как звучи, как ухае. Нека публиката да не чува историята, нека публиката да я преживява. Направи така, че всеки да си каже: така го видях и почувствах, все едно бях там. Големите говорители не говорят просто с думи. Те рисуват сцената, създават свят и точно за това публиката никога не ги забравя. Ако искаш да промениш мисленето си, последвай ме.